Аз изобщо не съм записвала до този момент, знаеш. Добре, момент. Престани да ме блъскаш. Ей, Филип, значи, защо ме блъскаш, пиле? Не е хубаво това, което правиш. Добре, снимай. Хвърляй камъни. Чакай. Водата снимай. Водата снимай. Ето тук. Добре. Хвърли пак. Не беше успешно това. Искаш ли да те снимам или не? Ей, сега като се застанал, какво? Мини нататък, какво? Ще хвърляш камъни? Не. Добре, направи нещо.